Развитие на бебето ви през 32-та гестационна седмица. Бебето демонстрира все повече човешки характеристики, включително плези език, вслушва се, опитва на вкус и използва ръцете си, за да захваща пъпната връв. През тази седмица може да усетите болезнени подритвания, тъй като пространството, в което детето се движи, е намаляло с нарастване на тялото.